Машини, чест, почитание, неделя и е време за чекпоинт. А това е чекпоинта преди старта на европейското първенство. Сега знаете, аз като един виден фен на отбора на Манчестър Юнайтед съм свикнал да се радвам и на малките неща. Тая година успяхме да спечелим купа. Сега някой ще каже каква е тая купа, квато такава. Но пък за сметка на това и на това европейско първенство няма да имаме загуба, просто защото отново не участваме. За сметка на други 6 балкански отбора, които успяха да се класират, но каквото такова. Така не, че в това видео няма да коментирам за българския футбол. Така да ви кажа. Мисля, че там няма какво да се коментира, но пък ще хванем темата какъв телевизор да се изберете за европейското първенство. Реших да погледна една доста масова тема по малко по-практичен начин, тъй като и аз и вие сме фенове на футбола и да, няма да мога да гледам мачовете от 4 часа, но ще се надяваме, че ще успеем да хванем някои двубои, които ще бъдат от 7. Защо го казвам това? Защото времето, когато ще се излъчват тези матчове, е много важно и е пряко свързано с това какъв телевизор да си изберете. Матчовете ще ги дават в 4 часа след обед, в 7 и в 10 часа, което означава, че масово двубоите ще бъдат когато е светло навън. Пряко свързано с какво? С контраста на нашия телевизор и съответно яркостта. Хората, които са на проектори и ще бъдат на екрани и няма да мислят къде от какво разстояние как трябва да се излъчи и така нататък да го мислят, но повярвайте ми, матчове са важно да се гледат денем, защото пак казвам, основната част ще бъдат тогава. Сега, при телевизорите какво винаги е важно? Размера. Затова и телевизора е в мъжки род. Един телевизор. В момента метата, поне това, което аз виждам, е 55-65 инча. Там реално гравитираме основно. Резолюцията ни със сигурност да е 4K. Това са ни едни основни параметри. И когато говорим за спорт, още повече когато говорим за футбол, един коментатор, така само със систа се разхождам, то какво имаме? Опреснителната ни способност. Херците. При футбола имаме много бързо движение. Когато се ритне топката, когато камерата дава как топката се рита от вратаря и отива реално в предната част, тогава ако нямаме по-високи херци, имаме накъсване на картината, което при всички положения не е много приятно. Затова машини е много важно, когато говорим за телевизори, да говорим за от 120 херца нагоре. Моля ви, винаги го гледайте този параметър. Той не е свързан с това дали е LED, OLED, QD LED, Mini LED и така нататък. Много е важно съответно да сме от 120 Hz нагоре, повярвайте ми, друго е. Ние му казваме геймерите, върви много по-мазно. Нали? Но в крайна сметка това си е, нали, кеф. Човек обича да гледа футбол, когато му е спокойно. Когато е в къщи, биричка, гледа спокойно. Или пък когато е с компания, някъде излязал, но е когато е в свободното си време. Когато човек е в свободното си време, трябва да му е кеф, защото той си почива. И от тук нататък минаваме към основните ни параметри. Първо, нали казах, 120 Hz нагоре. Второ, размер 55 инча нагоре, стига да имате мястото. И въпросът е от какво място, от какво разстояние трябва да гледаме ние телевизора. Един въпрос, който доста често се задава и аз ще стъпя на официалната характеристика от Sony. Знаете, особено хората, които са фенове на серията Sony Bravia. Sony са един от най-големите производители на телевизори в света. Огромен играч на пазара. Аз съм стъпил на техните параметри, които ги дават в официалния им сайт. Първи вариант, когато говорим за 4K. Формулата е следната. Колкото са ви инчовете на телевизора, инчовете, толкова, това е диагонал, инчовете, толкова един път и половина трябва да сте като разстояние. Ники, сега би трябвало да ви е показал една хубава таблица. Ако е 55 инча от 1 метър, 65 инча, 1,20 м, 75 инча, 1,40 м, 85 инча, 1,60 м. Това ви е минимум разстоянието, на което вие трябва да се намирате от вашия телевизор, за да е смислен избор. Ако говорим за HD, много от нас са на Full HD модели, виждате я в момента пред вас
таблицата 30-20-40-43-40-49 и ще ви направя само едно сравнение. При 4K 55 инча трябва да сме на от метър нагоре, а при Full HD трябва да сме на 1,90 м. Т.е. почти двойно. Имайте ги преди тези неща, когато си избирате съответно модела, дали е Full HD, дали е 4K, как ще го разположите, от какво разстояние трябва да сте. И сега най-важното нещо, каква ни е матрицата. Аз ще мина през най-масовите матрици в момента, започваме с Mini LED. Mini LED, какви са плюсовите и минусите? Добър контраст, добра яркост, много добра цена инчове като съотношение, много добро време за реакция, което също е важно, и това е развита технология на LED технологията. Mini LED е по-добрия LED, нека така да го кажем. Какъв е минуса? Отстъпва на OLED-а като качество на картина, няма как, и разбира се от гледна точка на яркост. Но като цяло е един прекрасен, прекрасен избор. След това минаваме на OLED или QD OLED или Quantum Dot OLED. Това е най-добрата картина, страхотен контраст и качество. Тук има един минус. Освен цената, която е по-дебела, има един минус. Когато имате статична картина, за да нямате така наречения ни burn-in ефект, нещо, което в гейминга също е много известно. Например, пускате си едно видео в YouTube, където ви е статична картината, слушате музика, ето това е проблем, защото няма движение и може да се получи така наречено изгаряне, бърнин ефект, въпреки че технологиите все повече се развиват, вече се измислят какви ли не охлаждащи системи, за да нямаме някаква така по-висока температура, много рядко се среща като проблем, много имате едно на ум и винаги обърнете внимание гаранцията на телевизора, как точно го е хванала този проблем. Дали има специална гаранция, дали този проблем влиза в обща гаранция. Обърнете внимание специално за хората, които ще минавате на OLED или на QD OLED. И минаваме на QLED, което ни е Quantum Dot LED технологията, която реално използва квантови точки, за да се подобри яркостта, цветовата гама и ъгъла на видимост с стандартните LCD телевизори. Тоест това не е технология, която развива стандартната LCD такава. Квантовите точки ни помагат за по-живи цветове, по-наситен образ и реално по-реалистични изображения. QLED и OLED са двете най-добри технологии. Вече имаме, знаете, хибридни технологии QD OLED, но това се счита за двете най-добри технологии. Какъв е минуса? Цена ще ни излезе по-дебело. Твърде ярки за някои потребители. Наистина QLED са доста ярки цветове и хората, които обичат да гледат на малко по, да го кажем така, спокойни цветове, малко по нисък контраст, ще имат не е ясно дали ще им допадне. Тук отварям една скоба. Когато отидете в някоя верига и си избирате телевизор, там всички телевизори са вързани към HDMI сплитери, което означава, че телевизора не показва максималната си яркост и не показва максималната си качество. Имайте го преди това нещо, за да не останете изненадани. Затварям скоба. Плюса при QLED е, че имате по-дълъг живот. Защото той е по-устойчив на изгаряне спрямо OLED-овете, така че това е един плюс спрямо OLED-а. И разбира се, друг минус е ъгъла на видимост. OLED е с най-добрия ъгъл на видимост. Няма какво да говорим. Но обикновено, когато вземем един голям телевизор и когато стоим фронтално или леко в страни от него, нямаме проблем с ъгъла на видимост. Тук говорим, когато сме много в страни, така че не вярвам това да е реален минус, но съм длъжен да го спомена. И разбира се, европейско първенство е и ние сме там като G-Play и аз просто съм ви извадил два от 10 модела, които сме решили да предложим. Ние сме заложили на 55-инчовия модел на Hisense. Hisense е официалния спонсор и партньор на Европейското първенство. Модела 55U7QU, като тук имаме 144 Hz Mini LED. Прекрасен е за хората, които цъкат на PlayStation. Измислили сме го нещата. 6 милисекунди време за реакция и бих казал, че в момента е една приятна цена от 1000 лева. Казвам го, защото това е една наистина добра цена за модел, който има добра упресна способност и добро време за реакция, нещо, което ни е много важно и в гейминга, но и в футбола.
Другия модел, който ни е пък QLED модел, вече говорихме за разликата в матриците, ни е една промо цена от 1249 лева, но ни е 65 Hz. Извинявам се, 65 инча. Херц, винчове, тук стана. Сериозно, 65 инча, 144 Hz и обърнете внимание, 14 милисекунди време за реакция. Спрямо мини-лед модела 55 инчове, който беше 6 милисекунди. Така че ето това са едни дребни разлики в технологиите, които обаче за някои от вас ще бъдат определящи. Но пък това е за феновете на големите инчове. Искаш 65 инча, удри ги от тези 65 инча. Да има, to have. Да се почувстваш като на стадион. И в заключение, какво трябва да кажа? Не само телевизора е важен машина. Обърнете внимание какъв кабел ще си вземете. HDMI 2.1 за мен е напълно задължителен, тъй като за 20-30 лева може да вземете перфектно качество. Имаме такива неща от Хама. Задължително разклонител с защита. Задължително. Още повече, че виждате май месец беше бури, юни пак ще е бури. Нека да не изгаря чисто новия ни телевизор. Нека да не замирисва на изгорял в хола. Вземете си един разклонител с защита. От пренапрежение инвестирайте ни 20-30 лева да ви е мирна главата. Ако ще гори нещо, да гори разклонител. Наистина казвам го, защото има неприятни емоции, а пак казвам, юни се очертава и той да е като май, да има доста често бури след обед. И разбира се, не на последно място, ако имате нужда, заложете винаги на стойка за окачване, която може да е фиксирана, може да е с накланен напред и назад, може да е с full motion, т.е. нагоре, надолу, настрани, наляво, надясно. Имайте предвид винаги и каква е отзад стената, защото ако е гипсокартон, ще ви трябва да си вземете едни специални крепежни елементи. Това са нещата, машини. Аз нямам търпение да гледам европейското първенство. Както винаги, моят отбор ще е Англия. Кой е вашия отбор и кой според вас ще бие на това европейско първенство? Дайте отдолу като коментар и заедно с вас от 14 юни до 14 юли ще се кефим на най-добрия футбол на най-стария континент. Чао!